Здрасти, форума! Какво правите? Бях обещал на един колега да му покажа как се налива Weissbier и как се консумира съответно. Какво ни трябва за целта? Чаша за Weissbier. Желателно е предварително да бъде охладена или поне изплакната с студена вода. Второто, задължително, Weissbier. Както вече видяхме, това е моята любима францисканер. Отваряме. Съответно, задължително охладена. Наливането е като при всяка нормална бира, като всяка обикновена бира. Наклонена чаша и леко постепенно. Показваме, но става въпрос за Weissbier, не? Наливаме горе-долу до това ниво, защото Weissbierът е бира с мая и маята се отаява е тук, на дъното на бутилката. И за да стане както трябва наливането, трябва да разклатим бутилката, за да се разбие маята. Това става последния начин. Така, маята вече се е разбила. И продължаваме. Вече целта е да налием останалата мая в бутилката и да получим една прекрасна бирена корона. Ето. Така трябва да изглежда една правилно налята Weissbier. Ето. Както виждате, бирата е мътна. Това е защото е бира с мая или така наречената Hefebier. Хефе означава мая, какво друго да означава. Не като Хелеса или Пилзенера, това е мътна бира. Но има невероятен аромат и вкус. Я да пробваме. Да. И прекрасно върви с... Я да видим. С нещо от този род, който изглежда така. Опс! Въпреки че не е нарязано с ножовете на Митев, а с тая тъпа чекийка, но важно да изглежда е така. Какво да ви кажа форума? Това беше. На здраве и лека вечер!